Знаеш ли, когато ми зададат въпроса какво лекуваш, така ми е малко интересно, защото вярващият човек знае, че Бог всичко лекува. Аз не съм Бог. Понякога и при мен стават неща, които аз не мога да се справя, ако Бог не ми помогне. Аз съм като всички хора. Ти си един проводник на тази енергия. Така е, вярно е. Като един тръбопост, от който вие черпите и познание енергия. Ток. И затова, когато имаш връзката с мен, дори само да ми напишеш SMS-а, че каква нужда имаш, те, които са идвали вече, които сме разговаряли, те получават, дори аз да им се обадя. Това са феноменални неща, които... Да, феноменални. Всичко опира до това, докато човек е отворен да приеме тази пълна енергия. Бог чрез мене го прави. Моята целта на Бог е аз да предам на хората онези познания, които Той е дал за тях. И онези, които се обръщат към тази една енергия. Значи, вие пишете лечител, нали? Аз никога не съм бил лечител. Он е Исус, истински Исус, никога не е бил лечител. Проводник на Божията енергия и сила. Бог е лечителя, ние сме учители, ние учим и Бог ги лекува. Аз не мога да влизам в телата на хората. Няма как да настроя твоите органи или твоя разум, психически и така нататък. Бог се върши работата чрез ангелите. Аз съм просто човека, който казва на хората как да постъпят, когато се върнат вкъщи, че тези икони, които имат и те кръстове, не им трябват. Що се обръщат към мен? Тогава да се пазят иконите, някакво да идват при мен и Бог никога няма да ги възнагради. Целта на това нещо е... Тоест на сила не дава. Целта на това нещо е да се оставим вече църкви и джамии, да строим детски градини, да строим училища, а не църкви и джамии. Децата се чудят какво да правят за училище. Майките нямат за памперса да си купят. Искат икономии от пари. Представете се тези църкви и тези джамии и всичкият този персонал, който получава огромен капитал, ако го впрегнеш в благата на народа. Супер! Тогава... Стадиони! Но ще ли да останат безработни? Виж какво, едно дърво, като не дава плод, ще го изгорим. Ма чакай направо, защо да останат безработни? За всички имат работа. Всеки казва, няма да закрием това предприятие. Като не е църква и като училище, ще станат учители. Учители да преподават слово, което да не учи децата и хората на християни, на мюсюлмани, да ги учи на вяра, на Божие творение. Какво ни пречи на нас? Те казват, Господине, ти си Божий човек, помогни ми. А нима вие сте от дявола сътворени. Не сме ли всичките от Бога? И ти си Божий, и ти. Гледам тези картинки отзад, дето минават на монитори и се чуда, дървото в Турция не е турско, дърво ми си е дърво. Дървото в България не е българско, дърво ми си е дърво, не е ли те? Вижте, един човек ме попита пак от моето село, казва, защо като отидем в Турция или в Гърция или в друга държава, искат ни паспорти, там колата, трябва да плащаме мета и такива нататък. И ако има една грешка, няма да ти пуснат пред границата. А птиците вика летят и никой не ги спира. И аз се усмихнах и му викам, Чичо Иван, е много просто. Защото казвам, когато ние с теб вървим по българската земя и навлизаме в турската. Турската земя, турците си искат своето, ние пък си искаме обратно своето. Но птицата, когато лети, тя не казва, че лети над българската или турската, тя лети по Божията земя. И затова няма граници. Бог не е дал на нея граници. Ако ние с вас вървим по Божията земя, после птицата си прави гнездо, но не се изкарва натурален акт и да се взема точно тук кмета да изяби колче, тук се правиш къща, нали? Да, знаеш, може си имат тази земя е създадена за там. нас, ние да се строим. Иска някой да живее в София, ще отиде се направиш, ще му дадем земя, тя е на Бога. А ние за гроб плащаме сумати пари, какви ли щеш неща, просто ставаме смешни на небето. И ние говорим, че сме някаква съвършена нация, едва ли не ще дойдете извънземица да ги учим на нещо. Няма шанс. Времето на илюзиите отдавна премина. Не можем с илюзии да живеем, че виждаш ли владиката сега. Владиката, нека да направи това, което Бог прави чрез мене. Аз ви казах миналия път, има момиче, което от моето село, което чичо му беше владика на католиците. Водено е при папата 4 пътя. Оздравяли от рак на гърдата при мен. Що тези величия не го излекуваха? Аз не го излекувах, но моя Бог го излекува. Не тяхния Бог, защото там го няма. И аз сега да ми кажете вашата история. Как се свързахте с Кръстю? Казвам се Георги и докато размишлявах как да реша проблемите си за следващия ден, съпругата ми повика да гледам едно предаване, вашето предаване. И много благодаря, че благодарение на него срещнах този изключителен човек. Слушах го, той беше толкова различен от всичко това, което аз всъщност знаех. Да. И за хората, които имат така паранормални способности. Той беше много по-различен от тях. Успях
веднага във Фейсбук да намеря профила му, оттам му писах, при което той се отзовава веднага. И едва изчаках събота и неделята да минат и в понеделник имах възможността да бъда при него. Обадих му се в... Откъде отидохте чак при него? От Шумен. От Шумен. Да, така. Отидах там и може би съм бил един от малкото щастливци. Нямаше никой, който да е там. Току-що беше се отишъл последният Това не е гост. случайно, нали знаете? Не е случайно. Аз не мисля, че това е случайно. Имам друг поглед върху нещата. 3 часа и половина ние говорихме за Бог. Бог такъв какъвто е, Бог както аз го разбирам. И не говорихме за проблемите си. А когато се тръгнахме, там на вратата, когато той ни изпращаше, ни каза всичко това, за което бяхме отишли. Той каза това. Проблема. Това ще стане така, това ще стане така, това ще стане така. И бяхме много щастливи, че се срещнем. И... Може ли, понеже това е част от това да накараме... Хората са станали големи скептици. Хората, когато им назоваваме нещата с имената, с които те ги познават, в този свят, в който те живеят, сякаш им става по-лесно да повярват в този един Бог, който помага на всички. Вие имахте ли някакъв сериозен здравословен проблем, за да потърсите помощта на Кръстю? Така, значи имах такъв проблем. Имам този проблем. Но пак искам да кажа, аз не му казах нищо за него, при което той... Ясно, да. Той ми каза, че този карцином, който аз имам... Вие имате рак? Да, имам такъв. Да, всичко това ще се оправи. Аз винаги съм вярвал в нещата, че те могат да намерят своето решение. Живота ми е протекал така, че винаги съм бил изправен пред сериозни изпитания и там на предела, когато човек може да загуби присъствие на духа, винаги съм получавал награда за това, че съм устоял на изпитанията. И подкрепа. Подкрепа. Точно от този Бог, за който говорим. Аз винаги съм вярвал в Бог. Идва един човек и казва точно как насочите енергията си. Когато той така еднозначно се появи в живота ми, той присъства в моя живот. Но аз не го намерих в църквите. Да. И това, за което говорим през цялото време. Да, и когато това го чух от Кръстю Ангелов, нещата някак си... се наместиха като пъзъл. Да, точно. Има ли, усещате ли се различно след срещата с Кръстю? Да. И ще ви кажа в какво се изразявам. Предполагам, че на всеки един човек му се е случвало, като реши да направи нещо, ако има определена цел. Как понякога всички врати се затварят, въпреки желанието, въпреки упорството, нещата не се случват. Някак се разтягат във времето, докато на човек, на крайна сметка, му омръзне се занимава с нещо такова. Сега ще ви кажа какво се случи след това. Има ли усещането как вратите се отварят? Как всичко това става по по-различен начин. Още не си го помислил и то някак си се появява в един такъв... Имала съм такова усещане. Да, и много, много прекрасно да усетите така божествената любов. Значи, когато нещата трябва да се случат, те просто се случват и това е много хубаво. Подобри ли се вашето здравословно състояние? В ремисия. От тогава? Да, в ремисия, така. А до този момент нещата изглеждаха плачевно? Не употребявам такива думи, нали? Това всъщност е силата на това да повярваш, да не използваш тези лоши думи. Така. Сега, историите на хората, които са потърсили Кръстю и са получили помощ от него, са безчет. Ето още 4 зрители на Споделено, които искат да споделят за срещата си с него. Васка, Марина, Диана и Христина. А вие също ще имате възможност да споделите за вашата среща. Сега нека посрещнем още гости. Здравейте, момичета, заповядайте. Виж бе, Кръстю, тия жени сякаш са по-вярващи, бе. По-са готови да отворят сърцата си.